Желанието ни е да не правим компромиси. В този брой ще има да се чете много поезия, много проза. Предполагам, ще разберете, че идеята ни е да обхванем много гласове и всички стилове. Ние сме против разбирането, че едно списание трябва да бъде едва ли не с естетическа идеология, която отсвирва останалите идеологии. Няма такова нещо. Пълнотата и богатството на културата, на литературата е именно в многогласието. То се забелязва тук много лесно, много бързо. Вие ще видите поезия от философска, много рационална, до такава, която прозаизира текста, до друга, която пък е твърде лирическа, дори леко шлагерна. Ще видите, добрата поезия си е добра поезия. Тя има право да бъде на страниците на море. Същото се отнася и за прозата. Ще видите проза с най-различни почерци. От, да речем, Йорданка Белева с тънката и способност от една троха да направи епическо събитие, до едно по-класическо разказване, но щедро, завладяващо, примерно на Ваньо Вълчев. Ще видите най-различни теми и почерци в прозата на хора с различни естетики, с различни стилове, на хора от различни поколения, и на нас не се иска да бъде така. В това списание ще се появяват и най-младите. Имаме такава рубрика за най-младите и ние ще ги търсим. Такива лица ще искаме да представяме. За нас беше важно да не пропускаме значими фигури, които са важни за бургаската култура, които имат юбилеи. Тук вече беше споменато за Георги Баев, Георги Попов също има юбилей, предстоят и други представяния на следващия брой "Живот и здраве". И решихме, че имаме и други идеи, но само това ще кажа, защото го има тук, че ще бъде добре сред тези юбилеи да направим един не толкова традиционен. Рубриката е кръстена и други юбилеи. Защото има книги, има литературни текстове, събития, факти, които са станали символични за нашия литературен процес, и ние решихме, че и такива юбилеи ще представим. Юбилеи на книги, юбилеи на много важни, да речем, изказвания, някакви такива по-интересни неща. Не ми се иска да казвам всичко и не мога да кажа всичко. Само бъдете сигурни, че ако продължим да правим списанието, следващия и последващия брой ще бъдат още по-интересни, защото няма сега да издаваме всичките си идеи, но ние ги имаме. И сме амбициозни момичета. Така, понеже тук сред нас са много от авторите, но първо искам да поканя господин Йорданов, ако искате да кажете нещо. Вие сте не само кръстник на Алманах Море, но и негов първи главен редактор. Вашия текст е прелюбопитен, аз така с голямо удоволствие го препоръчах няколко пъти. Но въпреки всичко, все пак, може би нещо не сте казали напълно и сега може да ни разкажете. Ама ако може да седна. Аз виждам, че вие носите първия брой. Нося първия брой. Ама не съм седна. Добре. Трябва изкъпете да може и така да направя. Естествено е да се вълнува, защото точно преди 44 години, представете ли си това цифра, излезе първия брой на Алманах Море. Бяхме млади. Макар че ми се струваше, че сме стари. Бях 40 годишен вече и се викам, то в младостта си отива, остаряваме бавно и такива работи ми занимаваха. А сега като се върна назад, се казвам колко сме били млади и амбициозни. Беше много трудно
да се издейства в Бургас, да излиза алманах. Алманах имаше в Стара Загора, имаше в Пловдив, имаше в Хасково. Но те се бяха изхитрили, защото регламентът беше всички тези градове, както и в Бургас имаше писателско дружество, но в дружеството трябва да има поне 3 членове на Съюза на писателите, за да имат право да издават алманах. А ние бяхме с Христо само 2. Трябваше 3 човек. И тогава записахме и дойде в нашето дружество Славчо Чернишев, който живееше в Созопол. И така по този начин, в крайна сметка, дружеството си извоюва правото да издава алманах. Събрахме си ние в канцеларията, тя беше срещу бившето кино Христо Смирненски. Защо ние направиха тази канцелария, едно малко литературно музей, че не знам какво беше после нещо стана, сега не знам какво има. Такива спомени има в тази канцелария. Това беше втория дом на Христо. Събрахме се там и почнахме да мислим заглавия. И какви ли не заглавия? Аз съм го описал тук. Непрекъснати, страхотни, оригинални, банални и така нататък. И аз изведнъж ще стърсих. А защо да не се казва само море? Изведнъж всички казаха, бе, колко е просто. И така с това простичко заглавие море, ние почнахме да правим този алманах. Да ви кажа, първия брой на алманаха шашна цялата литературна България. Защото ние поканихме най-интересните и известни български поети да бъдат наши кръстници. Чакайте сега да се сложи очилата и да ви прочета какво са написали тези поети. Всеки от тях прати по едно ново стихотворение и под него написано. На литературния алманах на бургаските писатели море отправям сърдечно пожелание щастлив старт за дълъг път или съвета Багряна. На море пожелавам скоро да стане океан. В духовния живот на България има място за такъв океан. Христо Радевски. Пожелавам на море да се списва най-добре, да постигне ред успехи, увенчани с доспехи. Александър Геров. И надявам се море да стане интересен факт културния ни живот. На добър път. Ваш Валери Петров. На бургаския алманах море, щом е в Бургас, не може да се нарича иначе дълголетие и голямо плаване. Павел Матев. Пожелавам на море да бъде дълбоко синьо и солено. Иван Радоев. Нека литературния алманах море освети Бургас, този град на чудесни поети, със светлината на високо и щастливо творчество. Петър Караангов. На всички създатели, читатели и приятели на море, опътен вятър и щастливо плаване. Дамян Дамянов. Черното да се вълнува, може и да спре. Нека се вълнува вечно вашето море. Стефан Цанев. Това бяха нашите първи кръстници. Веднага ни завидяха, разбира се, другите провинциални алманаси, но ние нямахме намерение да бъдем провинциален в лошия смисъл на думата алманах. И аз съм описал благодаря, че ме поканихте, вие създателите на новия курс на алманах море, да разкажа какво беше. Аз съм разказвал, може да прочетете накратко началото, какво беше, но ние, освен че в първия брой на алманах море дадохме трибуна на всички починали и живи бургаски поети. Но заедно с това и на тези, които живееха в Бургас, и на тези, които живееха в София, и тези, които бяха родени в Бургас. И това беше и на поети, и на билетристи. Примерно Петър Незнакомов. Вие не знаете, че от Бургас. Или Неделчо Драганов, билетриста. Ако отворя съдържанието,
тук просто ще ви засипе с имена, които участваха в този алманах. Уделихме внимание на починалите бургаски поети. Това беше Реджеп Кюпчу. Трябва да ви кажа, че много бих искал през месец септември, след 21 септември се навършват 90 години от неговото рождение. Бих искал да почетем неговата памет тук. Реджеп Кюпчу беше един от най-добрите български поети, който пишеше на български език и на турски език. Той никога не отиде в Турция, той не видя Турция, но турските големи писатели, Азиз Несин, Назъм Хикмет и забравя вече кой беше третия, идваха специално в Бургас да се срещат с него. Сега като че ли е забравен на Реджеп Кюпчу. Сега като че ли рядко ще спомняме за Илия Буржев, за Димитър Велинов, за Николай Искров, за Иван Апостолов. Много бих искал всички тези и други още поети да бъдат възкресени в този алманах. Преди 2 години направихме една антология на починалите бургаски поети. Ужас! Правихме с Георги Райков. Георги Райков си отиде и не можа да влезе в тази антология. Отиде си и Венда. Изобщо трябва да умеем да ценим това, което имаме и това, което си отишло. Да не го забравим. Много е важно това. И мисля, че алманах Море трябва да намира начин и да отделя време и да припомня на много талантливи бургаски поети. Всички знаят, разбира се. Тогава в първата книжка на алманах Море бяха изминали колко месеца от самоубийството на Петя. Никой не знаеше за нея. В родна реч с измама на времето с Христо направихме една измама. Писахме я, че е 8-класничка, а тя беше в 6-ти клас. И успя да публикува в родна реч. Тогава излъгахме Георги Константинов и Григор Ленков. И публикуваха стихотворенията на 6-класничката Петя Добарова, като писаха, че е 8-класничка. Така беше. Така се появи тя на времето. Няколко месеца преди това тя се самоуби. И в алманах Море пуснахме 8 стихотворения от Петя, взехме ги от майка им. И така почти веднага ми се обади Веселин Андреев. Каза, аз съм поразен, аз искам да се запозная с това момиче. Аз се влюбих в това мъртво момиче. И дойде тук и заживя с Петя. И написа, знаете каква книга за Петя, и се отиде като Петя. И казал, с името на Петя се отиде, самоуби се и той. Бургас има страхотно поетическо богатство. Малко градове има това, което има Бургас. Ние трябва да... И е чудесно, че ето сега този алманах започва да излиза в такъв интересен вид и надявам се да продължи да се развива по този начин. Голям успех да пожелавам. Благодаря. Това е безценно. Благодаря много. Така витрина заключена. Моля? Така витрина заключена с благодарение. Да. Мислех, че е за мен. Добре, много благодарим, господин Йорданов. Разказахте неща, от които може да се получим и аз... сега не е до мен да... И аз обещавам, че всички тези имена, които са се отишли, тези големи, обичани наши творци, които някоя част от тях и ние сме познавали лично, ще бъдат
възкресени и ще имат своето достойно място на страниците на нашето списание. Даже ми се струва, че още следващия брой Реджеп Купчу ще бъде публикуван, защото нали, има негова годишнина от рождението. Така. Както виждате, на първа корица стои една от възхитителните картини на Георги Баев, този обичан наш художник, чиято 100 годишнина честваме през тази година. Аз намирам дълбок символизъм в тази картина. Тя е така емблематична за неговото творчество в един много драматичен, след един много драматичен момент, но който ни показва, че големият творец, таланта, може чрез силата на творчеството, на изкуството, на дарбата си да възкреси не само това, което е изгубил, но и да остане пак цялостен, плътен и велик. Една много хубава статия ни е написала Люси Котиева. Люси, тук ли си? Би ли искала да кажеш няколко думи? И харесва ли ти нашата корица? Господин Иво Баев, тук ли? Аз, понеже никой не съм го виждала, извинявам се. Здравейте, заповядайте. Не искате ли? Добре, слушайте им тогава. Благодарим много. Аз на първо място искам да благодаря, защото списание Море е висок форум, висока топка и моето име да е сред тези имена е голяма чест. Статията, която съм написала, е във връзка с драматичните сюжети, които разработва Баев. Всъщност ние го познаваме с неговите спокойни морета, но още през 1981 година той в една статия казва, че започва да го вълнува темата за смъртта. След това той прави цикъла Спомен, където на познатите морета виждаме човешката фигура. След пожара, в който изгарят много негови творби, пожара, който е по повод неговото участие във Всяка неделя, и той там пише: изкуството е мъка, Голгота, кръстът е криле, но не за всеки. Не за всеки. И тази тема за кръста също започва да присъства много осезателно в неговото творчество. След това той получава Хердеровата награда, имаме едни много силни картини и картините, които са изгорени, той им дава нов живот, и тази работа Без думи, която е на корицата на списанието, показва, че всъщност силният дух никога не може да бъде погазен. След това тази фигура, която виждаме на Познатото море, става участник в сюжета. И няма да ви разказвам всичко. Надявам се да ви хареса моята статия. Много благодаря за участието. Благодарим и ние, Люси, че се отзова на нашата покана. Добре, аз все пак искам да дам думата на Керана, защото втория текст в списанието е неин. Керана... От място ли? Ще се чуваш ли? Слушат ли Галко Юрданов и си спомни много ясно ядно онзи ден, в който получих съобщение, че наистина ще има алманах. Месеци наред се вълнувахме, ще го има ли, няма ли, ще получим ли.
позволението от високото място и ми се иска тази вечер да изговоря на глас имената на всички разформувани прекрасни хора, които тогава много вдъхновено работят по Алманаха. Недялко спомена някои от тях, но мен ми се иска да си ги припомням всички. Значи самият Недялко Йорданов, Христо Фотев, Славко Чернишев, Николай Изгаров, Стоянка Городова, Иван и другия Иван, Апостолов Иванев. Дори си спомням, може би трябваше да я поканим, защото тя беше един много специален човек в екипа на списанието. Малинка Недялко, не си спомняш секретарката? Секретарката Малинка, тя тук ли? Няма, ето сега спомнях за нея. Не, в първия брой, който съм дал, има списъка на редколекцията. Да, Тодор през време... Тодор Танасов, Георги Баев, членове на редколекцията. Няма да стигне кабела. Ядър Петров да си спомня, Ядър Буршев да си спомня. И разбира се, накрая се присъедини и Росен Друмер, беше част от екипа. Мисля, че съвсем накрая останаха тримата, малко преди да го закрият, останаха тримата: Христо Фотев, Янаки Петров и Стоянка Городова, след което го префасонираха и се превърна в едно друго море, журналистическо море. Списваше се от бургаски журналисти, след което вече следващото му лице беше това, което е предвидущото на сегашното. Много морета станаха, но е все едно море, бургаското море на бургаската литература, и аз пожелавам на добър път на вина и на добрина. Благодарим ти, Кирана. Очакваме с нетърпение твоята нова книга за Фотев, чието отказ нашите колеги и приятели ще четат.